И така, здравейте хора, днес сме с BossBG1 и ще снимаме на SAMP. Да. В момента играем в един английски сървър и ще направим едно спускане. Давай. Се опитаме да минем мапа. Да, и ето аз съм мъсна. След нещото. И продължаваме. И да, паднах, не можах да го видя. Първият фейл. Да. Хора, IP-то ще бъде в описанието. Така. ако някой може да прави яко интро, да Да, направи. ще си сложа и скайпа там. Да. Абонирайте се за BossBG1. Линк в описанието. Да. И повече ще гледаме да играем, отколкото да говорим. Да. И се заселих много и падна. И започваме от начало. Както виждате, ние сме добри, защото сме играли мъдра. Да. Не част от сама. Но хора, да знаете, че може да има и клипове на CSGO, Да. но не се знае. Който може да помогне с интро, ще си оставя скайпа. С интро или банер, напиши на двата скайпа, ще му отговорим. Да. И брутални фейлове. Ела на ръца 2. Е, сега. Хора, това да знаете, може ако сте добри или играете 1.6, може да се пробват и за нашия план. Да. Хора, не можах да го фана, бе. Не знам. Аз се зачудих как бих толкова да сука. И лупинг. И тук се проверихме за силката. Лоу. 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 Добре, взехме го. Добре. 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 И блъснах се много фатално. Значо, Да. на тебе тръгва ли ти Майнкрафт, е? Не. И на мен. Ако искате да снимаме на някоя игра, просто кажете. Да. И от тук отново филм. Ай сега като филм не може един път отивам на ръца 3.
Колко минути ще го правим клипът? Не знам, ще знам. После ще отидем на първи клуб. Нали? Да. Или на байк. Не, ще отидем на байк. Аз вече отивам на РЦ3. След РЦ3 пивам 3 пъти. И отивам на байк и спирам видеото. Ма ще кажем някои думи за последно. Да. О. И... Също така, ако искате да играете с нас, може сървъра да е в описанието. Нашите никога ще ги има. Да. Също. Също се извинявам за клавиатурата, която чуете. Това от микрофона ми. Обещах, че ще го правя. Естасо, ела на РЦ3. Бос БГ. Ела на РЦ3. Пиваме последно и отиваме на това. Отиваме на байк. Ние байк си играли и сме поминавали. Да. Но зависи от късмета. Хора, забравихме честита Баба Марта. Да, значи 1 март. Между другото, Бос БГ, едно честита Баба Марта е на тебе. Аха. Да, мерси на теб. И направо се обадихме по скайп, почнахме да снимаме. Ако искате да видите по-точно да разберете как се казваме и информация за нас, просто пишете коментар. Харесайте типа. Да. Това много ме е странно как още не съм филмал. И да, докато така още не съм филмал и филмах. И аз чем на Чакай, да мина мапа. Ела на Мина мапа. Минах мапа. Уху! На къде отивахме? На байк? Не, ела на BMX, ела на BMX. Спомаха. Айде. Това е BMX. Това ли ще е последната игра? Да. Ако искате игри с убивания или нещо, пишете ми. просто. Ако мине мапа, ще видите какво има накрая. Ние знаем, но няма да кажем. Да. Много ти лаги. На мен е ли? Да. Как ще ме лаги? Еми, така ми, че си на едно място, после на друго. Наистина ли? Правим 3 фейла. Ма наистина ли така ти показва? Ама сега това прави вече. Защото снимаш. Сигурно. Ой, Сашо, вижте! Да. О, открихме бък! Да. Ще се радвам да разпространите каналите, да харесате видеото. Ако не ви е харесало, да дислайкнете, ако ви е харесало, да лайкнете. Моля, абонирайте се. Да. И казваме, който може да помогне за интро или за банер. Ще сме му благодарни. И мисля, че ще минем мапа и спираме клипа. Да. И след като минем мапа хора, отгоре спираме клипа
по-точно ще си кажем някои неща. Спираме ги. Ти падна ли? Да. Ай, бейхикс. Така. Първо казай ти, после ще кажа аз, ако имаш нещо да казваш. Добре, значи, разбрахте за микрофона, разбрахте за лайковете, абонирането. Играта, ако някой не я знае, това е сам. Да. Сан Андреас Който не знае как да си направи. Или да пишете в гледа. коментарите, ще обясним. Да. Ще се радвам да си оставите скайповете. Ще се радвам да снимаме и с други хора. Да. Ако искате Ще да има много участвате... нови поредици, много клипове с BossBG, едно и други. И кажете нещо и мисля, че това беше. Дай сега така нищо. Хора, ако искате да участвате в клипа, абонирайте се, пишете коментар. Пишете коя игра да играем, защото отскоро имаме този канал и се чудим коя игра да играем. Да. Трето, скайповете в описанието и мисля, че това ще е 4 марта и който може да прави интро или банер някакви неща, ще сме му благодарни. Да. Чао от нас! И това беше за този клип. И Чао! чао!